Кажи у нас или у вас ти е сладко? Кажи у нас или у вас не? На въртележка да те качаше яко. Ще те завъртам, ще ти стане малко. Така ми е таман, ман, ман, ман. Направо ще изям, ман, ман, ман. Ти ще си ми лодка, аз съм капитан. Дай ми още водка, няма те срам. Виж ме къв съм, як, як, як. Виж ме къв съм, хър, тър, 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 як. Дръж се здраво, че яко ще тресе. Да не чувам, не, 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 не. Да чувам само тър, так, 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 мамо. Ще изя.